Бате. Ще ме изтегли. Кой е това? Кефал. Кефал. Ето го. Да ти кажа честно, уния са по-едрички. Кефалчо. Чакай, брат ми. Чакай. Така. Ай. Чакай. Чакай малко. Ай. Айде бяга. Ага. Къде е от другата страна? Тук не ли ти харесва? По-много? Виж, че излизат. Чай малко да пуснат. Чакай! Чай да пусна педалната система. Скъса ли, бе? Аз го оплаших сигурно. Аз го оплаших сигурно. Тък му ще да тване така и да стои до тебе. Ами аван, що не му пускаш, бай хуй? Пуснах му, бе. Ко си му пуснал? Виж аз колко аванс бях му пуснал. Тук няма къде да иди. Знаеш какво правят? Е така надолу. Давай. Аз затова ти викам да ходиш към тук. Еми дойдоха, ама той явно чук, че топорта е и опънал по-силно. И докато си такова, докато си правя това. Се е фанал. Се е фанал. Давай ти е така да стои и пак се фаща. Не, всичко е мазно. Мазно ли? Мазно е. Бах ти са моите. Ко правим сега? Бах ти само. Сона му. Не, аз нямам по-първо. Ти искаш ли пръчка да фърлиш? Имам готова. Чай, че се ядосах. Ко се ядоса? Виж, тази пръчка ще я дам. Кото фаниш, ще го изкараш направо с тръстиката. То да ни удари в очи. И как? Да. Значи пръчка да ловиш. Попер искаш ли ти дам? Дай. Чай, че се измира. Аз ме съмнява, че се оплаши от това. Сигурно. Ето, кутията мазна майна от оня. Тук излизат от дупката, байхой. Излизат от дупката. Кой излиза това? Сомовите излизат от дупката. Аз викам да качих дърво. Какъв искаш такъв? Какъвто ми ядеш, да? На. Ако искаш буркана. Буркан, майната буркан. Вътре е с пружинка и то ги дразни яко. Пък ако искаш като ония, дето от ония магазин. Абе имам, ма са други цветове ти говоря. Ето белия, виж го е с една кука отпред. Ако искаш него да ти дам. Няма значение. Дали се заставя на тази страна? Дай от тази да минем. Аз къде дойдох тука?
Човече не мога да се ориентирам къде съм. А? На Сона му, ама ти никакви аванси не пускаш, бай хуй. Ако си пуснал, той трябваше да прави. Ти си го натегнал този аванс един-два пъти. Аз ще това базикарка, Чай, че тук има нещо. Някакви клони. Дървета, еге. Ами дай си спрем сам в това време. А? Да си спрем в това време. И тук сме много далеч от там, бе. По-добре е тук да се спреме. Е, в това време. Да. Чай си махна педераската система. Петко. Как мога да изтървиш тома? Как мога да изтървиш тома, майка му? Ще се вързваш ли? Не щеш да фърляш с моето. Твърди да видиш, това няма грешка. Само тук ме е страх да не са навре те дънери. Да, да. Кой е клон? Бах ти клона.